Здравейте, приятели! Днешното видео ще бъде гримурок. Ще бъде само единствено с другерийни продукти. Реших да направя такова видео, тъй като супер много коментари получавам за гримовете, с които съм във видеята. Исках да ги пресъздам, голяма част от тях. И аз винаги ви отговарям, че знам долу-горе какво съм използвала като главни цветове, но не си спомням как съм експериментирала в момента, в който съм се гримирала преди видеото, защото обикновено си отделям едно такова време, в което се гримирам, правя нещо по-нестандартно за камерата, за да изглеждам по-различно. Иначе обикновено такива гримове не пресъздавам често в ежедневието си. И все пак, главното вдъхновение за този грим дойде от палитрата на Wet n Wild Comfort Zone. И цветът, който аз най-много харесвам, и то е основният на този грим, ето този цвят, който е от тези борещи се Definer. Много интересен цвят, който с комбинация от различни цветове изглежда много различно. Ще ви покажа снимката в Instagram, в която го бях използвала за първи път. Бях и с него в видеото, в което ви показвах любими продукти за ноември месец. Ето така, тук ще ги поставя и двете. Това бяха местата, които експериментирах с тази сянка и вие бяхте много впечатлени, затова реших, че те използвам. Искам преди да преминем към урока да хвърля и няколко изречения като кратко ревю на палитрата. Палитрата идва в 8 цвята, изглежда ето така. И според мен е много компактна, не мисля, че са се раздали много с опаковката. Достатъчно стабилна е, все пак и Wet n Wild е бюджетна козметика. Може да я намерите в магазините на Refan, поне те имат стелажи с продуктите на Wet n Wild. Ако сте отварна обаче на, как да ви го обясня, малко е трудно, но в района на Червен площад има едно магазинче, което се намира до магазина Шихо. То е козметично това магазинче, така че няма как да объркате, че е мястото там. Под земята е леко. Там също предлагат продукти на Wet n Wild и бих казала, че дори там продават неща, които са повече от магазините на Refan. Аз си взех от там палитрата, ако трябва да съм откровена. Излезе ми 15 лева и не съжалявам, че най-накрая се престраших за тази палитра, защото от години я виждам в чужди канали. За съжаление се разпрашват, както и другите две палитри, които ви показах в предишно видео в канала, което беше с другерийни продукти отново. Явно другерийните марки още не са успели да един вид премахнат този недостатък на продуктите си, но все пак и не бива да съм с завишени очаквания, по-скоро бива съм с завишени очаквания за палитрите ми, които са тип урак, стила и така нататък. Така че имайте предвид, че има разпрашване при тази палитра, защото особено аз напластявайки този цвят днес, имах доста остатъци под очите, които трябваше да коригирам по-късно с повторно нанасяне на коректор. И да, но аз съм супер доволна от качеството, просто тези цветове са наистина толкова наситени, колкото и други мои палитри, които са висок клас и са необикновени. Точно това е причината, поради която страшно много ги харесвам. Друго нещо, което може би забелязате в палитрата е, че тя е само с блестящи цветове, което също би било минус за някой от вас. Но пък имайте предвид, че с блестящите цветове обикновено е по-малко трудно да се сгреши. Да, аз не ги използвам в ежедневието си толкова често, но вечер са моят избор. Предпочитам имам матови цветове обикновено за по-голямото затъмняване точно в края на окото и в сгъвката. Даже днес използвах блестящ нюанс от палитрата, но пак мисля, че ако бях използвала матово, би се получило по-добре. Ами това е за палитрата. Аз горещо ви я препоръчвам. Страшно много я харесвам. Аз съм я показвала в любимци. И нека да преминем към гримурокът, който също ще съдържа любими продукти, които съм ви показвала преди. Просто исках да е грим, който ви ги представя и презентира наведнъж. Знаете, че не съм фен на базите за лице, затова първото нещо, което обикновено нанасям, е хидратиращ крем и околочен. И след като попият, продължавам с Fondue Tena, който е любимият ми Color Stay, смесен с Strobing крема на Буржуа. Комбинацията е много добра от двата продукта, защото кожата се озарява наистина много красиво и ги разпределя много добре върху кожата с помощта на Beauty Tool. Продължавам с коректор, ето този на Collection, получи като подарък. За съжаление, мога да се намери само в Англия, но коректор е наистина супер покривен и много ми харесва за момента.
След това ще контурирам лицето и ще запечатам коректора под очите с помощта на палитрата на Аура. Първо запечатвам коректорът, а след това бронзирам лицето. Този цвят в палитрата е много светъл. Честно да ви призная, след като го напластих два пъти, ми хареса резултатът. След това контурирам и се получи наистина супер прецизен контур, благодарение на четката на Rio Techniques. Продължавам с вещите, за които ще използвам гел, както винаги, този на L'Oreal, който се казва Brow Artist и много харесвам. След това ще нанеса от кремообразните сенки на Maybelline, но от матовите им варианти, защото те много хубаво скриват венчките на очите, освен че, разбира се, служат много добре и като кремообразна база, но повече предпочитам тези им цветове, тази формула на Color Tattoo. Продължавам отново с палитрата на Aura. Реших, че искам да сложа част от цветовете, които вече са на лицето ми и върху крепачите. Много харесвам този начин на избор на цветове, защото така много повече си пасва цялостната комбинация. По-тъмния ще го нанеса с плоска четка в края на окото, защото след малко ще сложим основният ни цвят, който ще е от палитрата на Wet n Wild. Ето го и него, слагам го с плоска четка, напластих няколко пъти, като искам да ви призная, че към края използвах и сетинг спрея на Urban Decay, малко изневерих на дрогерийната комбинация. Използвах го за да направя цвета по-интензивен. Сега очертавам отново крепача, само ще с цвят от палитрата на Wet n Wild, пак с такъв тип четка, какъвто е MAC 217, и след това сложих малко под тъмен, като направих и V-образно движение, за да затъмня допълнително края на окото, също използвах цвят от палитрата на Wet n Wild, който е по-тъмен, и в вътрешния ъгъл тези двата ги смесих, за да просветля. И ето я и комбинацията как се получи, мисля, че е много красиво. Продължавам с полагане на цвят в долната линия. Много ми хареса как се получи комбинацията от тези двата. Единият малко по-тъмен, другият светъл. Добре се балансираха. След това нанасям спирала. Моментният ми фаворит общо взето. Volume Reveal на Bourjois. И не знам дали трябва да обяснявам много-много как се нанася спирала, защото вече имам видео и ще го оставя долу в информацията, ако искате да видите. Тъй като имаше доста остатъчен материал под очите, първо го изчистих с четка и след това с помощта на Beauty Tool и коректора така доприкрих и изчистих следите. След това леко коригирах вежите си с един продукт, който ще ви споделя в бъдещо видео, така че няма да разкривам кой е, но може би част от това са го разпознали. И нанасям руш, ще бъде ето този на Max Factor, защото много ми харесва отново заради озаряващия си ефект, не само заради цвета и как се комбинира с сенките, а по-късно и с червило. От палитрата на Aura ще сложа и хайлайтърът. Да, не ми стигна блясъкът на лицето и добавих и него. След това нанасям от матовото HD червило в цвят Devotion на Revlon. Не бях много сигурна с комбинацията. Леко го и попих след като го нанесох и сложих от глянцът им, който е в цвят Smoky Topaz. И леко сложих и от хайлайтъра, няма да лъжа. Като приключих с гланца, сложих малко от хайлайтъра в центъра на устните, където беше глосът. Това е завършеният вариант и надявам се да ви харесва. Ако е така, може да ми го покажете като видите палец нагоре на видеото. А след това ще се видим много скоро в следващото. Чао!